Било се. Кириман! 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 Това проклето момиче. Кириман! Ще се бъде сестрата. Върви по си проклетница да заспи в стаята си веднага. Добре, мамо. И си лягайте, кое време е. Айде. Дживрие, отиди и извикай сестрите ти на закуска веднага. Да видим дали ще се закусва в тази къща или ще се води война тази сутрин. Сядайте да ядете, за става време за училище. Момиченце, не си мисли, че като съм те пуснала и проблема е решен. Чуваш ли ме? Гледай ме, като си го обяснявам. Ако още веднъж посмееш да си навириш рогата, ще ги строша. Разбрали ме? Започвайте да ядете. Ние нямаме лъжи. Кириман, не ме пресявай! Смешно ви е. Мамо, защо трябва да плашиш от сутринта? Кафето още не съм си изпила. Не замълчи, защото и цигара няма да ти дам да пушиш повече. Дай ли сложи чай? Хайде чай. Хайде, Дживрие. Аз, мамо ми ще сте. Хайде вие. И аз ще по-бързо, защото се закъснете за училище. Мамо, ние днес ще закъснеем малко. Защо? Ще си дойдем по-късно, не се притеснявай. Защо? Ще ходим да учим в Йордан. Само моля умната. Аз ще ходя на пазар с Дживрие. Доколко ще се приберете? До 10 да сте се прибрали. Добре, мамо, да. И пак казвам, госпожице, разгонената кобила. Умната. Мамо, спокойно тя е. Добре. Край. Айде. Зейне, Да, служи ни по един край. сега скъпи той е готов. Иксан, как си синко? Майка ти е много притеснена за теб. Сине, трябва малко да се успокоиш. Аз ти обещавам, защото ще отида при госпожа Фазилет и ще говоря с нея за Инджи. Във фабриката имаме много работа, ти с нищо не ни помагаш. В момента не съм успял да разговарям татко. Добре си. 2 дни вече не съм я чувал, не съм я виждал. Ние ще направим всичко възможно. Днес ще отида при госпожа Фазилет, да го кажа и ще поговоря с нея вече. Трябва да се